бях от богатите, бях и от бедните. Имах приятели, но бяха последните. Къща си нямах аз, никой си нямах аз. Къща си нямах аз, помниш ли спах у вас? Купил съм една бутилка, искам да я пия с теб. Купил съм една колиба, искам да живея с теб. Как да ти кажа, миличка, душата ми реве за теб. Как да ти кажа, миличка, искам да живея с теб. Сме седнали, стари приятели, и искам да те поздравя с тази песен от душа. Ако си в някоя кола, усилия ти сега. Ако си на маса като нас, усилия ти на макс. Купил съм една бутилка, искам да я пия с теб. Купил съм една колиба, искам да живея с теб. Как да ти кажа, миличка, душата ми реве за теб. Как да ти кажа, миличка, искам да живея с теб. Днеска ще бягат те с двете кобили. Черен ангел. Чакай, обърни малко ме. Значи днеска ще приготвя на бач един аналгин и аспирин. Днеска таблетката са при мене от Симеоноград за Варна. Къде беше Варна? Ще му ги давам днеска таблетката ги приготвих. На червенко аналгина. Ето има, няма друг кон, ето и ти. Моя аналгин го мина. Моя аналгин мина черве, кое е този аналгин? Ама той път черен аналгин да е. Ти кой не продаваш ли го? Кой? Това. Мамо? Не. Искам за жребец. Той за баща го сте. Аз имам един. Бе, дел си скъде? Здравейте, момчета!
Познавате ма всички, Муса Байрам се казвам. Днеска сме тук в Войнягово. Ще бягам с гюзелката. Ето гюзелката. От Варна. От Варна. Севгин. Ето от тази страна е черния ангел. На Моя бат Мусата. кобила. На бат Мусата кобилата. Точно така, моя кобила. Ще бягаме днеска по 500 лева на 1,8. А пък Червенко ще бяга с неговия кон и с Стефан на Стефан Петров. На 2600 ще бяга. По 1000 лева, нали така? 1000 лева външно и 3000 лева външно. Не, 1000 лева. Вътрешно. Аз са 1000 лева, а външно е 3000 лева. Който е по-добър да победи. Общо 4000 лева от тяхна страна и от моята страна 4 за 8 бонуса се играят за днеска, момчета. Много пари това, момчета, бро. Пускай с нас, бабат, да вземеш парите във връщ. А не е каран 10 пъти съм принал. Късмет. 3 месеца и половина не съм я бутал. 3 месеца и половина. А колко годишни? 8. Сега ще правя на Колко? 6 март 8. Сега на 6 март ще Тя на пълно място Сара Сан, обаче. Сара Сан място. е слаба кобилата, бе, Карлос е тук, Войнягово. Очакваме другите да дойдат. Карах с него. Ще започне старта, после ще пусна пак на живо. Аз по Германия всеки ден, аз преди 10 дена съм. Да, бе, гледам. Кой да кара? Айде, казвайте момчета нещо, шефе, казвайте, че. Днеска чакаме бас Стефан. да се прибираме за Бас Симеонова. Стефан, момчета, по 4000 лева. Бас, момчета. Който взима 8000 лева, момчета. Чуете ли, Днеска 8000 ще лева? видите за какво става въпрос. Цяла България, момчета. Такива басове няма, момчета, 4 бона. Няма, това е за първи път. Който взима 8000 лева, момчета. Само ги играе Милко Джамбаза! Милко Джамбаза от Симеоноград 4 бона играе с коня. Всяко ако има толкова кораж да го играе, да се изкарва коня. 4 бона, вижте, чуйте на живо, няма лъжа, няма измама. Ще видите парите, ще бъдем днеска 8000 лева, няма такова състезание до сега, конни на бягане. Екаре Червенко, който шампиона, който ще каже нещо той. Ами днеска се стягаме да взимаме парите, ще има ягне, мягне, всичко ще се позволим. Браво. Бат се един ще пия на огин. Музика да има, нищо не Значи имаме 6 камери, така че едната камера ще отделим за Краси Червенко там да снимем, едната камера в Хармани ще продължава годежа. Така че не се притеснявайте за камери, има всичко. Тук вижте пистата да ви покажа, много е голяма. Ариде! Аз съм за коня. Много ти лайба на лайката, Няма, батко, аз го купих в камиона. Охо! О, брой парите брой! Що прави брой парите, бате? Брои ги, кой не ще го прави. Парите умират днеска, момчета. Пари, днеска в Червенко шампиона ще ги вземе парите, момчета. Ще кажа, след кушета ще кажа. Да. Като доде време, ще кажем кой е победил. Не, иначе си нахранил коня. Добре, коня. Коня си го направил. Хареса. Коня на форма. Да. Той не вижда грам накрая. Някой воли дъжд, воли Не има въздух, ако няма въздух за кой? Не, те трябва Водиш да... на пистата на това. Силчо. Вика, дето тренирам, вика с колата, мачка му пистата. Сега си направих аз една друга писта с едно тракторче там и там си казва. Капа се ние, Стефан Беличим. Посколяна игра сама, чон труп сам друго. Разкарил се. Разкарил. Marca jaska. Kaç daj, kaç. Al, gdje sam big. Učila ga šla, kaj da koliko kurilo. Gdje bre, sinima? Masijal.
Аре, момчета, свалете шампиона. Айде, шампионе! Вез карквиста, аз съм. Имаш скера с келки биколка. Една цяла. Катарка, Ерик. Завъртил се. Той знае. Бай шампиона, бай. Ей! Виж, ако те дали си семе, това са не ти семе. Най. Аз знам, ма човек. Ти да не ми кажеш. Той знае коня, ма. Той коня беше пред нас и... Черния кошмар. Какви плакати сме направили, гледай ги. Стефане, стягай се. Стефчо, стягай се. Защото аз съм служил 500 лева. Подкрепа за красиво, момчета. Ядем конус тук сега. Живо здраво, момчета, да сме живи и здрави и Господ да ви даде любов, щастие и късмет днеска. Господата чуи ватници. Его моето момче. Няма проблеми. Ето. Шампиона. Шампиони. Това са шампионите на България. Днес ще прибираме парите, момчета, не сме. Ко направи? Виж, Митко, виж какви подаръци ми направи, момчета. Гледайте какви подаръци прави. Вижте. За черния кошмар. Гледай, виж какво пише тук. Снимай. Червенко, шампион. Шампион. Всичко оригинално, момчета. Дай да прекратяваме, след малко пак се включим. Почваме след малко. Бялата табела, гледаш ли? Да. Завоя излизате там много лошо. Сега, Бе, той както и за един, той и за два. тъй е, ама казвам ти, не че аз, какво предлагат всичките, да могат да гледат, там ли ще идат да Но гледат? където искат да гледат, аз никой не забравя. Тръгвай ти оттам, ма. Бе, за какво сега тук си тръгвам, там си е финала. Аз не казах, че няма да се съгласи. Примерно, тръгнем от тук и финала да е там на хората. На финалната права. Ние нямаме финална права. Абе, сега той пак си има тук права, той човек за Има, който ма ще след- мине, ще мине. Правата, значи, целият свет има. Добре. Ето, аз съм се съгласил. Обаче, Ама да не че до изпреварват, колко метра имат право да дигат глава? ами веднага спира коня и такова не може. Намаля си коня. Кой скочи ли, няма да кара гъл. Няма, точно така. Абе не мога кара 100 метра в галоп и това ще кажа. Да кара 100 метра галоп губи. Ало, Не, права коне и пуска пак. или Ама да- пак на 700 метра или той като тебе или той на цялото бяга. Значи и двамата имаме право да дигаме през цялото време галопи, да си спираме конете и да продължаваме. Само И един двама. път е неговия кон Еми, преди. А много сте луди и двамата. Ама добре, ай без галопи, накарай го без галопи. Айде, ти не накарай, искаш без галопи. накарай. Бе, знам ли го, това е това. Ама как Накарай да... го. Ама това А е пак много ако искаш друго може да направим. Кажи. Който кон скочи, Не, няма да да се кара. правя коня да кара, няма втори старт, втори старт. Напълно който кон, чакай. Не, Ако искаш така правим, който кон скочи на пулси, разбрахта. няма смисъл втори старт. Той Така, на мен не ми изнася. На мен не ми изнася. Или без галопи, или искам право на втори старт. Това ме е предимството на мен. Защото всичко е негово. Разстояние, налял, най да бегаме па надясно. Добре, съгласихме се, сега както Еми, сме. няма Сега както проблем. разбрахте, Добре, съгласен ли? Значи, двата завоя не дигнали галоп, да дигнат. Слушай се, Василева, ти се разбраме 780, ти до тук е 1000 метра. 1000 са разбрами, на една обиколка са разбрами. Аз разбрах 780. Не, на една. Може да се закълна, че на една обиколка се разбрах. Двата завоя, ти казвам, излизам чисто и нямам право вече и на втори старт. Значи искаш две обиколки. Не, бе, Двата завоя да ги завоя. Двата завоя, и оня завой. излизам от завоя чисто, дигам галоп, продължавам се. И докъде ти е таковото? Докъде ти е? Еми, къде ти леш на правата? И минаваш ти трибуната пак ако скочиш? Точно ти така го каза. Минали трибуната и скоча, да си продължавам, няма старт. Ти го казваш така и аз се съгласявам. И аз съм съгласен. Аз искам да излем от тук, приятели. Не, завоя. Що се притесняваш коня, че аз разбрах, че мога рам. Що се притесняваш без галоп? Той не го е. Най-добре, ни твой, ни моят. Ама той не го е по-скорен да дигне галоп. Аз като гледам този голям кон, Най-добре да не дигаш. аз съм се Ама регламента
Айде изгуби. Ма няма да направи толкова голям кончик. Аба, знае ли И той са, стар той колко годишен е толкова? Това е живота. Ако искате, като кажете. А пък ако искаш така Няма правим. право на галоп и първите 60 метра, като е по регламент. Кой дигне, не казвам, че тако. Ти виж, че се съгласявам. Никъде го няма в завоя да е. А пък ако искаш така може да правим. Който кон скочи, оправя си коня, вкарваш бягаш. Не, така не съм съгласен, защото Добре. моят кон е агресивен, сега скочи първия път, не мога да спра. Той ще вари. Има и да. друго, когато тръгнат вече втори път, например, ако тръгват да се създадат и дори да скочи там на завой още на 300 метра, другия кон Пак си покажа продължава. И то продължава да скочи. Да, вкарваш се продължава, коня. Но нямам право на втори старт. Аз нямам право. Виж го. Аз имам право само на един старт. По правилата нямам право. Пак ако скочи Читавич, Не мога да сваня, сега ги забравях работа, често ти казвам. Сега, ти имаш право 1000 метра да дигнеш галоп. До 1000 метра, ако дигнеш галоп, връщаш старта. Сега извинявам, ще прекъсна за малко. Значи и двамата имаме право да караме галоп, ма да си спираме конете и да продължаваме. Ама ти до 1000 Чакай сега. Моето предимство пред неговото е това. Аз се съгласявам на всичко негово. На ляво, на разстоянието на всичко. Искам той на мен да ми пусне аванта, ако аз на 1000 метра... друго мнение може да прави. На 1000 метра аз ако си дигна галоп. Моя кон, нов старт. Ако на втория старт дигна галоп, няма нов старт. Продължавам. Той пак си продължава. Продължавам. Това е само за мен, не е за него. Само Демек на 1000 метра човека иска да каже. Сега слушай. Ако искаш така, друго нещо може да правим. Ако искаш, слушай. Кажи. Дигаме метрите 1800 метра, който кон скочи. 2800, който кон скочи, оправя си коня, бягаш. И така съгласен. Не, мога дигне ми на 3000 метра, обаче искам без галоп. Казвам. Не, аз не искам. Значи на мен това ме е преимуществото, пак ти казвам. Или без галоп, или на втори старт. Или ако разреша галопите, искам... Нали разбрановичка, всичко разбрано. Как сме се разбрали? Няма да се съгласа така. Няма. Добре, дай да капарираме, кой ще държи парите? Бат Ангел. Айде. И колко път трябва да Колко пари трябва да са, пичуй? Тебе сме по 1000 лева. Едно, две, Пред камерата не да ставите снима. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Стига. Европейски пари обаче. Но сложим още по 5000. 10 Може бе? Да. Срещу камерата. Я ще бе с теб, чува. Ти да не си продал кравите, бе? Да, край. Взема субсидиите. Пред камерата се обърни. Момчета, може да прягате и да загрявате. Айде, Така, чакай. Цветан идва. Още нещо, да се доуточним, значи повече няма да говорим за това. въкаш ми те 2000 лева. Рекаре, Севги. Севдини, то да дойдат тук сега при мене. Вие се разберете за галопи, малопи се разберете сега двамата. Те да слушат, да се Камерата да снима. Боги латкора. Чакай се, още пасо има, още Чакай, камера, чакай, камера, чакай. Напред място камерата да снима. Добре, напред малко. Добре, място да е камерата. О, Боги, как сте? Богомил Ганев. Дай ги Това отдади с настрани. вас, Стефан, дето това си е наше. Ти фащай ги тези пари. Снимай тук. Да, Снимай. Ето са 2000 лева. Взели сме ги тук, бе, пич. Гледай. Чуле, снимай тук, два бонуса Владо. Два бонуса Владо. Три бона. 3000 лева. Вижте тук Аз сега има. давам 2 лиза, сега Ганчо още 1000 лева ще го карам. Ганчо още 1000 лева ще го Ма карам. Ганчо още не е тук ли? Ама преди старта трябва да се дадат пари. Да, парите се дават пак. Ама Ганчо ли ще ги докара пари? Аз давам 2 Тук са две боги вчера, какво става на пич? Тяго, станал бетона, бе. Нема майка, Нека бе. да бъдат парта малко. Камерата брои парите, момчета. Ти не можеш да прибираш, бе. Играва. 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 1,20. Да не случил сега ватка. Да не се е залепнало някой. Пребройте искаш? Да, едно по ноги преброя ватка. Пари, жена са брои по много пъти. Жената така, да знаеш. Бастеване, слушай, сега да чуят тук всички. Сега и така правим. Примерно, който е вътрешната, да не почва да спреварва вътрешната. Пари. Значи, искам всички да знаят. Чакайте малко, момчета, да се разбираме. Изпреварва се откъдето може. Не мога ми караш ти в трети коридор и да ме забраниш да те изпреварва във втори. Като си отпреди си дръж първи. Нема добре. Значи, аз съм карал курс при французина и лично Силчо съм имал спор, дето изпреварвам от вътрешната страна. Имам право. Аз съм само отвътре, ти как ще ме спреварваш? Нема как да изпреварвам. Ти си първи, чуйте, че би се само. Чакай, че ако караш във втори коридор, имам право първи. Его трети коридор, трети коридор. Ти си първи. Значи той не може да минава там. Той ще минава отвътре от тук, разбираш? Отвътре. Аз си го обясна. Значи ще отприеш караш. Или аз ако бени, той ще му допрега се. Още 1000 лева. Това са външно. Това са за колите твоят и на Стефан. Да. И още 1000 лева ще даде. Искам да знам условията. Звънай на Ганчо, бе. Ганчо ще... Чакай да звънат на Ганчо. Ганчо, щом не е дошъл. Красиво! Съвързани момчета. Ай, звъни на... Ганчо трябва да леса се взема. Да. От тук... Много пари са брои на 60 евро. Там не е, от там да. А, от другия пас. Това са от настрани, а, това са от страни са. Без на Стефанина. Те са на друго место. 1000 от мене става 3. Ганчо сега от мене още 1000 лева, става 4. База е отдолу, база е отдолу. Айде още баси слагат. Много залагане има днеска. Много залагане има днеска. Вижте какво става на живо сте. Айде отивам да прягаме. Дай да му звънаме. Ти имаш ли? Радке. Айде отивам да прягаме. Севгин. Севдине. Така си бие там ми. Съгласявам се, мирда. Аз и галопе, а не може ли по-голям? Си държат коня и той дигне губи. Ние няма да видим кръста по този начин. За нас ние няма да видим кръста. Значи ви финала след завоя. Карло. Не може да го изпъчите на завоя. Войняго. Има 200 метра минимум финал направо. Вижте Карло, Войняго. Целия свет, ама Вижте Балкана къде е. те бегате без на балкански Гледай на то Ганчо, слагали пари, няма да сага, ако не е. Има ли други залагаш и да снимам, айде. Ганчо да звъни да им заслушва. Бас Сърбан, ти с кой ком бягаш? Значи, колкото се бягаме? жълта, да. Колкото се бягаме, Бастеване? Давай, Значи колко е часа сега? 10:30 точно. Ако искаш точно 11, и това исках да чуете. Не искам да Аре, стоя. Ганчо, къде си? Тук всички тебе чакаме, брат. Искам старт машината да дойде. Старт машината да дойде. Добре, значи аз заложих тук 2000 лева, ти ще заложиш ли 1000 лева? Аз искам друго. Чакай само, момент, чакай. Добре, идва. Ама хората искат да знаят. Виж тук всички. Добре, чакам та. Айде тогава чакаме, тогава Да бягат първа гара. Тогава чакаме тебе, защото ни в 11 часа не е бягането. Ми мора бегат първа гара поставя. Ще бегаме ние. Залагаме пари, ще беги поне по 500 лева. Айде тогава чакаме, дай по-бързо. Нема го чакаме, тай дошъл. Като е ваш човек, вадете парите, гарантирайте за него, че като ще ги даде, ако загубите и това. Само двата коли ли бягате? Да, само двата. Те го гарантират за него, че даде. Ама аз отгоре да му знам акъла барти. Де да знам акъла барти? Аз...
Слушай внимателно. Она ако била в България няма по-добра. Кари, брат. Защото имаш шила, коя купила по-добра? Дайте някакво видим. Ето мага си. Той знае, че печели, разбираш. Жаго! Къде стигна? Минаго! Айде, що става? Кой го минал? Нищо няма да мине, ай чао маляко. Кой мина така си можах да разгадам? Кой мина? Аре, бато, да чакаме днеска да вземаме първо място да празнуваме. Кючеци ще има от тука, до Симеоновград спирам колата и Кючеци. Цялата магистрала ще спирам днеска. Що е? Бира да набикам на ката. Стане, аз став хърка. Ач. Бетя, не ще въобще кара. Само пари. Да. Това ти пашкала? Пашка интерлески пречи, мара. Слушай, паси. Ще органил си? Ачка, мак пинам си. Стой. Ой.
Тинют купчиндо. 와, 긴 그래서 카베라스 купчиндо. 토. 모지베. 토 마디고스 기디 같은 바르스 켜나. 나 토 마스. Siga, Eduardo. Eduardo, siga. Пробор. Дела. Колко пари да наче? Всеки бил викен. Оу. Hangi Hakan'a mı? Alo. Ama mutlaka da. Няма, че вечер няма да има пиене. Има пиене. Да внимават малко. Siga, Аз учил съм карикаменила. Така че не пособрава. Qua já me tirei para trás do cara. Будь на ма фара корма ма. Само си изджи. Ама и Значи да идваш да яла Гейци работа си. Аз Мустафа, сега след малко стартираме коне. Камо, сърба, за кой бегат по-голям. Бат Муса, излизай се пистата, тук ни нагладина се, излизай, тук е 4000, 5000 път. Ама не дей сега мачка е пистата, не дей га мачка. Ей! E ce-a crezi că până înțeles e grosă jana Bravo!
На место. Стига! Арем джаско там. Аре, лошо. Вики, Вичо, пак ме жай кам. Арем ма. Да, вика на него бяха. Само се качи, направи на обиколката, пусна снаряд. С 30 метра ги биха всички. Какво стане? Баша да бе, Милко? Та старт машина. Какво да става? Чака човека да се изравни как? Не, той Стефан каза, така трябва да се тръгва. Що иска така да тръгва Стефан? Защото коня му като се плаши от старта машината нещо. Ти пък. Да, Ето това не е... Той 50 метра тръгна преди него. А? Айде му момче, черния кошмар тръгна момчета. Черния кошмар водим момчета. Айде шампиони, ти си искам надеждата пред ничето. Айде шампионе! Айде момчета, черния кошмар води момчета. Черния кошмар е отпред момчета. Черния кон води. Айде момчета, чао вече. Айде, черен. Той сяза нарочно. Дигна го. Нека сега от начало ще направят старт момчета. Дигнал го на човека. Пак от начало ли? Да. Така ли се разбира? Да. Който дига от начало ли? Да, това сега вече. И за какво? А? И за какво така от начало? Защото така иска, вика до 1000 метра, вика след 1000 метра, вика ако не дигне коня, вика тогава почваме. Той ще дигне с 50. След тях ще... От начало. Пак от начало. Айде момчета, старта от начало, защото на Стефан коня скочи гълъб момчета. От начало почнаха конече, защото на Стефан коня скочи гълъб момчета. Айде шампионе! Let's see! Айде момчета, пак сме отпреди. Сега вече и да скочи няма спиране. Той да иска да скочи, той вече няма. Айде черния момчета. Айде черния. Айде, Красио! Айде, фаер! Значи много бързо се изнася. Да. Стефан Сапра. Има още много момчета. Има още много. Това са 1000 метра още момчета. Сега вижте още колко назади. Не, ще го забрави направо черно. Вика, че и на Стефан коня издържа. Не, ще го забрави черния, направо ще го забрави. Давай, моето момче! Ето, каква е голяма разлика! Давай, моето момче, ти си! Каква разлика? Давай, кошмаре! Давай, моето момче, ти си! Айде! Опи, Тиба! Има още момчета. Няма, тук е финала, нали? Не, още няма. Още една ли има? Мен ти малко долу да снимам конете.
Чакай. Така. Да ни кажат, нещо има фал. Това черния кошмар. Втори кръг. Айде, Клаер! Клаер! Давай, кошмаре, давай! При нас е финала вече, момчета. Айде на финала чакаме. Айде, момчета. Той свърши. Айде, момчета, черния кошмар сме отпред. При нас е финала, момчета. Давай, кошмаре, давай! Давай! Айде, шампионе! Давай, бе! Давай, шампионе! Като се казва, че е шампион, шампион. Давай! Много голяма дистанция. Вижте, момчета! Вижте колко е дистанцията неговата. Ей! Като се казва, че е шампион, шампион. Не само да говорим. Голяма дистанция. Следим финала. Следим финала тук, момчета. Айде, шампионе, идвай! Бах ти, кефа, момчета! Бах ти, 7 бона днеска, какво ще ги правим, бе, момчета? Гледайте, бе, момчета, гледайте! Ето, кошмара идва! Черния кошмар пристига, момчета! Аре, черния! О, шампионе! Шампиони сме! Браво, браво! Браво, момчета! Браво, шампиони! Айде, гледай! Вижте, момчета! Ганчо взима 1000 лева, момчета! Вижте, бат Севдин, какво ми прави! Батко, дай на мене, дай! 200, чакай! 2200, 2300, 2400, 2500, 2700, 2800, 2900, 300, 3200, 3300, 3400, 3500, 3600, 3700, 3800. 4000 лева, момчета! 3900, 4000. Къде, момчета? Бача един, къде нещо? Парите на баската 4000 ли сила? Кам са 2000. Кам, тук още ни басове, чакай, още каква, още пари. 4. Още пари има, чакайте. Пари бол има, момчета. Наче ластика, къде е малкия? Мене, аз съм. Наче ластика. Та ластика обаче нещо имаш, не е вапен. Няма вина, момче, е просто кой е много. пари, момчета. Аз съм честен от приятел. 100 лева за цеп. Да. Аз ще му ги давам, не се разбрам. Не се разбрам. Няма проблем. Така. Ей. Пребирай, снимай. 200. 4200. 4200. Давай. 4300. 4400. 4500. 4600. 4700. 4800. Много бързо. 4900. Върчи му въздуха. 5 Те му го прикажат вечера, не можеш най-баш напред. 5 бона, гледайте момчета. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Момчета, идете от 300 колинка с коне. Те не са залагали пари. Те да гледат, няма да правят нищо. 36, 37, 38, 39, Ето го шампиона на България. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 6 бона, момчета, Взимам 100 лева за пистата тук на цеп. Да, дай ги на бона. Аре, тигри. Парите такова ти и няма мога да се преозбуждаш. Шампиони, момчета, 6 бона, момчета. 6 бона прибра днеска толкова. Да се казва, че е шампиони. Мен да залага.